Ей! Ало? Ало! Чак, трябва си. Ще оправим нещата да събие, че съм жаден, бе. Жаден съм като лълко е чичак. Искам много сделки загубих. Много сделки, момчета. Давайте да се напълнем да събия като хората. И идвам сега при вас, момчета. Благодаря ти, момче. Жив и здрав си. Ко става, ти чуваш? Има ли битка? Няма ли има битка? Писнай ми, пичуе. Ко прави ли, бе? До кога ще ви чакам за тия? Кого ще? Фригате пари. Разнасате пари. Аз умирам от глад, бе, момчета. Ко прави ли, бе? А до кога ще ми е турнира с това мач, бе, човек? А облагайте го, че събия до дупка, бе. Ето, телефона звъни, не спира да звъни. Тоя път не сме за уважение. Дошли сме за да вдигнем вашето настроение. Току-що започнахме, не мислиме, разпреме. От вас бълъци не искаме и мнение. Как пари се харчат, ви трябва обучение. Колко струва уния кефа е без значение. Пороците за нас са душевното лечение. Кефа на жена ти е моето задължение. На здраве за приятелите до последно. Тази нощ е наша, нищо няма да е бедно. Със своите хора аз съм си добре. Заедно сме сила, няма кой да ни спре. А където и да сме, правим го грандиозно. Случило се и да става много грозно. Не сме безсмъртни, бате, мъж, живеем за последно. Що сме се събрали, не сипаме на древно. Каквото и да правим, душата не умира. Майната им на пороците обича мира. Тая вечер сме седнали, нещо да полее. Май, пак по 2-3 ще ги приберем. Покрай нас ли сте? Значи нещо става. Много хора притесняваме с нашата поява. Не сме за пример, не търсим обяснение. Просто вдигаме нивото с леко безхаберие. Тоя път не сме за уважение. Дошли сме за да вдигнем вашето настроение. Току-що започнахме, не мислиме, разпреме. От вас бълъци не искаме и мнение. Как пари се харчат, ви трябва обучение. Колко струва уния кефа е без значение. Пороците за нас са душевното лечение. Кефа на жена ти е моето задължение. Поздрав за балканските ни братя. Ракията се лее и в ритъма се клатя. За оркестъра да свири, балата ще вадя. Колата е Бавария и с кеф към шици правя. А на масата ни всички до една сами с България. Плъхаме на лукс и това за нас е мания. Ще гърмиме пак, без никакви колебания. Нямаме купон без полицейски наказания. На земята стъпил, ма главата ми е мека. От хората дочух, че в нас било е леща. В на ушака дъщеря му съм щял да се заклеща. Утре май съм пак в районното за среща. 13-12. Селяни на маса, с неща от висша класа. Отрано ме шпионират, май ще ме прибират. Брат ми валя кляки, почва да налива. Казвам, стига, когато чашата прелива. Кеше от земята, компаньонката събира. Качвам се в колата и палката ме спира. На гърлото горчи ми златната бутилка. По земята се въргалям, нямам никаква спирка. Това аз мога говоря на арабски, мога говоря на цигна.